Здравейте! Имам удоволствието да ви представя топ хотел по програмата на Абакс почивка в Сърдиния. Хотела от вече познатата ви верига Eden Village и се казва Cala della Torre 4 звезди плюс. Разположен е в курортното селище Ла Калета, което се намира на около 50 км южно от Олбия. Трансфера от летище Олбия до хотела трае около 1 час. Удобното му местоположение е идеална отправна точка за топ екскурзиите, които се провеждат на български език. Хотела предлага на своите гости всички нужни удобства за една чудесна почивка. Изхранването е на база All Inclusive Soft, закуска, обяд и вечеря на блок маси и разбира се междинни хранения. В главната сграда се намират административни площи и рецепция, която е денонощна. Интернета на рецепцията и в общите части е безплатен. Комплексът разполага с чудесен басейн за своите гости, които свободно могат да ползват чадъри и шезлонги. Само на 50 метра се намира курорта Ла Калета, който е тих и спокоен. До него се достига чрез добре поддържани алеи. Всички общи площи са грижливо оформени и предлагат удобства като маси и столове, пейки и градини. Eden Village Cala della Torre разполага с 192 комфортно оборудвани стаи. Стаите са функционално обзаведени в модерен стил. Имат климатик, баня, сейф, мини-бар, веранда или тераса. Плажът на хотела е с фин пясък и е оборудван с чадъри и шезлонги. Ползването им е безплатно за гостите на хотела. До плажа се стига или пеша, или с влакче. Разстоянието от основната хотелска част е около 700 метра. Влакчето се движи на интервали от 15 на минути, но разходката също се заслужава. Залива на Ла Калета е спокоен, а морето кристално чисто. На връщане от плажа може да се насладите на едно фантастично италианско кафе на масичките около басейна. Хотелът предлага богата дневна и вечерна програма. Както за големите, така и за малките има анимация от професионален персонал. Ресторант Анкора предлага традиционна и средиземноморска кухня, приготвена с пресни сардински продукти. All Inclusive изхранването е страхотен вариант за лятна семейна почивка. Очакваме ви в Сърдиния с вашият надежден и лоялен партньор.